Здравейте всички, аз съм Файхакер. Почнахме нова игра на Freedom, то е само мусор. И въздухта, нова игра. Добре. Така, и да, това е Subnautica, първо ми гледам на Subnautica. Така, тук е доста лесно. Така, добре. С човека. Това, паре бе, мишка! Чао, за хора. Да, вече съм ви казал, че се снимам на Rocket League. Метала. За тези са много яки, защото ще могат да въздух от тях, ама откъде точно. Къде можеш? Оле! Тичай! Така, да. Този клип смятам да е доста кратък. Да ти да падат. Да ти да базата. Everybody базата. Нищо. Коперман. Power 25, всичко 25. На хора ще опитат да видят дали могат да го ходят на хора. Тоест там се вижда, че има чудовище някакво. Скажете се едната такива лови. Добре. Ще я кора и ако не може да влезе. Добре, пишете в коментарите дали добре се чувам. Ако не се чува, нали, да почне да говоря по-силно. Така. След 3 минути вече. Добре. След клип да 6 минути. И добре, чул съм, че тук има някакво чудовище. Ама все пак това е кратката версия. Защото нямам се чуват и не може да се влиза пак някакъв човек на Shadowhex и на кой ви описа, че не може да се влиза. Нали, гледах, ама това все пак е кракната версия на това. И все пак, нали, има доста голяма разлика. Добре, когато в водата смите, че... Да, много реално бе. Или се една, като е под водата, примерно се човек и се чува от косата. И от чувата вода да тече. Или боли. Не, няма да може да се влезе със сигурност. Това просто се прави правилно. Ох, боже. Си това играме. Това е. Го взима кръв. Все едно се изгубява. Какво е? Кара съм целият път на празно. Тази тръба поне много ли да диша? Не, аз не мога да се поддържа по водата може да пие. Който съм вмарял. Да, Атлантик. Трябва малко да се почине. Като ме забавя. За хора няма да е 6 минути. Хора ще снимам на Майнкрафт, но просто бъква нещо. Първо съм да снимам. Бъква.
хора, пишете дали миналият клип как да работите с баника ви помогна. Но, това е образ. Сега ще го направим малко по... Не бе! Това от гейм! Прехвърля се съвръща. Хора, сме тук. First game. Пендо. Кодват. Ама надали спечелихме да цъкаме към него, не? Да много, ама надали. Купиш къща, край да искате гума. Ама надали. Разбих си кораба в комната, която има само... Я завизя. Ами да, просто да, много дробни настройки. То хора пък и сега се връща. Хора пък тук. Не. Влъщи прижимай. Жули. Не бе, другото. Не, другото. Това ще си играе. Те си изкъпи хубаво. Тръпам. Макар. Ле, въздуха. Витърба. Да, направим витърба на Survival беше. Не беше ли на Survival? Не. Ужия, бе! Ще ужия така. Трябва да ужия. Много най-далеко. Не, бе. И не накрая. Да, хора, ще свършвам клипа. И как съм гола. Хора, ще има стримове. То съм знал всъщност как да направя на живо стрим и ще получи как да го направя на живо. Баликан. Ама с... Да, хора, така. Това ще ми бъде първият клип за прекъсване, който е. И да видим как ще се получи. Овой! Вижте се едно ускалата земята. Това е пясъка и вижте. Как е така малко пътува. Много пясък е мале. Да, хора, ето тук смятам да приключвам с клипа. Ще да добавя това. Да сръба, ако знаете колко трудно я бях направил. Просто... Не казах. Да приключа типа. Захранването се беше от мен. Това е как кажа, е с мен. Надявам се да ви е харесал, пишете. Гол. На миналия клип в коментар не ми е помогнал за бадникана. И по този клип дали трябва да говоря по-силно или нещо по-доста разбирам, да, тъй като да. Говоря кой знае колко. И хора, това ще бъде всичко, бъде от мен.